Здравейте, Ютуб! Днес ще ви представя една моя самоделка. Една писалка, така наречената. Зарежда се по този начин. Навива се цевта, 22 калибър. Ето, сега ще го изпробваме да видим как работи. И ще използваме едно модерче. Да не смущаваме съседите. Значи самоделката е елементарна. Една тръба, ударник, пружина. Така, и тук съм сложил едни шайбички, които малко да натягат самата пружина. Ето ги шайбичките. Ето е шайбичката, слагаме я тук и затягаме тапата. Елементарно е, един болт със странично. Не знам дали се вижда. Ето зареждаме. Парче цев от двете страни с една втора UNF резба за монтиране на модератора. Ето слагаме патрона и завиваме. Така. И навиваме тихото модераторчето, за да не притесняваме съседите. Ето, сега ще го изпробваме да видим как гърми. Ето, отблизко да се вижда. Ето, отзад не можахме да го пробием. Отвиваме. Ето къде е ударена килзата. И с един шомпол избиваме самата гилза. Ето. Ето е гилзичката. 22 калибър, силерик велот, чешки. Ето го, принципа на действие.